Очни лекари от Стара Загора ще се включат в отбелязването на Световната седмица за борба с глаукомата, която тази година е от 11 до 16 март. Това е времето, в което специалисти офталмолози от целия свят обединяват усилията си в борбата с това коварно заболяване, което води до необратима слепота. По последни данни, 87 525 души у нас са диагностицирани с глаукома, като Стара Загора е един от районите, в които заболеваемостта е повишена. Заболелите тук са 7105. Затова очните лекари от града обединяват усилията си за ранно откриване на заболяването и предотвратяването на слепотата. Всички клиники в града през целия месец март ще извършват безплатни профилактични прегледи със съдействието на програмата «Право на зрение» на Института за здравно образование с подкрепата на Община Стара Загора. В рисковата група попадат хората над 60 годишна възраст и тези над 40 години с глаукомно болни в рода. Затова се препоръчва всеки навършил 40 години поне веднъж годишно да измерва вътреочното си налягане. Повишеното вътреочно налягане може да е симптом за глаукома. Прегледът включва измерване на вътреочното налягане. Направление от личен лекар не е необходимо. За преглед се записват само лица, които попадат в рисковите групи. Стара Загора прегледи ще има в очна клиника Трошев, медицински център Верея и очното отделение на МБАЛ Тракия.